Спасяването на спешната си помощ поискаха повече от 50% от жителите на град Камено. Това сочат данните от подписка, която ще бъде предадена на областния управител на Бургас. С днешна дата пациентите се транспортират до съседните общини Айтос и Бургас. Над 2000 души или близо 50% от населението на Камено чрез подписка поискаха спешната помощ да възобнови работа, както бе назад във времето. С днешна дата нейната дейност е прекратена. А когато трябва да се транспортира някой по спешност, идва линейка от Бургас или Айтос. В Камено има фелшер, който приема в самата болница пациенти, идващи с собствен транспорт обаче, но до 20 април същият е в отпуск. Надявам се в най-скоро време да се разкрие този център, с всеобщата подкрепа на всички граждани на община Камено. Не сме малка община. Подходите към общината са, имам предвид шосейните пътища, доста лошо състояние. Това налага неминуемо да имаме тук екип с автомобил. Няма една линейка, бабата не може да такова да вари. Дигна га, отида, казвам, ще търсиш, вика. А колко да търся? Хоп, вама един, 20 лева ми взима да ме закара до Бургас. Аз пенсията 300 лева. Годишната издръжка на спешната помощ възлизала на 120 000 лева. Според разчетите на общината и кмета е категоричен, че е незаконно парите да продължават да идват от общинската хазна. Камено е в непосредствена близост до нефтохимическия комбинат, който трови града, но от завода не са проявили загриженост да помогнат. През годините сме имали добър диалог. Действително на тази тема конкретно не сме ги търсили, защото първо аз мисля, че това е бързата и неотложна помощ. В закона е записано, че е работа на държавата. И в случая няколко години, 6 години, фактически ние финансирахме държавата с тези средства. Още когато обсъждахме този въпрос на Общоградско събрание, аз категорично заявих пред всички избиратели в залата, че каквото трябва, каквото зависи и от мен, и от общинските съветници ще го направим. Подписката продължава вече месец и половина и приключва идната събота, като тя ще бъде предадена на областния управител. Настояванията именно са държавата да си влезе в ролята и в Камено да работи ефективен спешен център. Само в града, без селата, живеят около 4000 души.